Много разигравания са ме научили на много различни неща, но нито едно не ме е научило на толкова много, колкото Капитан Цубаса Dream Team. Нека започна с кратка предистория. Капитан Цубаса е любимата ми аниме поредица. От много малък играех футбол и бях мега фен на спорта. Имало е цели месеци, в които не е минавал и ден без да ритам, както и цели години, в които не е минавал и ден без да мисля за футбол. Един ден, бях някъде 6-7 клас, очаквах ново аниме по един от AXN каналите, наречено Капитан Цубаса. Вярвам резонно, си представях, че това ще е супергеройско аниме и заради това бях леко скептичен. Това, което не знаех, е, че това е историята на мнозина супергерои на футболното игрище. От тогава обожавам Цубаса, не непременно героя, а цялата поредица. 2018 година бях засилил много сериозно работата по канала. Нея година си бях взел и таблет с идеята да рисувам всички обложки на разиграванията си. Реших първия ми творчески труд да посветя на мобилната игра по Капитан Цубаса, за която бях разбрал много скоро преди това и която много ми хареса. Записах пълно разиграване на Story Mode. Направих специално интро в стил аниме opening с испански кавър на Моете Хиро, класическата интро тема на Цубаса, и взех едно от по-лошите ми любими решения, които някога съм вземал. Всеки епизод да е с отделна обложка. Към средата бях тотално прегорял и направих пауза от няколко месеца, това си спомням. Но в хода на работа доста се развих като художник. Така де, не съм Ван Гог, но ако видите по-ранните рисунки и ги съпоставите с по-късните... Но най-вече се радвам, че опитът ми да подготвя Капитан Цубаса Dream Team ми даде извънредно добра представа какви са последствията от свръхамбицията, както и какви са продуктовите реалности, когато си човек, който прави YouTube в свободното си време. Разказвам ви това, защото смятам, че ще е ценно да разберете с колко любов ще бъде изпълнен всеки един от 26-те епизода на играта, ако решите да ги изгледате. Пригответе се за много носталгия и безкрайна аниме драма в почивката между полувремената и на края на мачовете. Иначе по същество, играта е модернизирана Цубаса игра в класическия полу-RPG стил. Казвам смело полу-RPG, защото цялата и бойна система, разбирайте футболните мачове, се развива в много схватки тип камък-ножица-хартия, основаващи се на статистиките на играчите, техните специални атаки и прочее. Представете си тактическо RPG в реално време, което спира времето за походови микросхватки за топката, когато двама играчи се сблъскат. Много по-интуитивно е, когато го видиш, отколкото звучи. Играта е чудесна всъщност. Предлага много соло съдържание като за телефонна игра. Ако решиш да изграждаш тим и да се състезаваш онлайн, изглежда, че също има какво ти предложи, разбира се, ако си достатъчно радушен в заплащането на допълнителните таксички. Аз обаче играх соло. Само соло. Минах всички истории, които бяха достъпни до тогава. Надявам се да се умеете да се насладите на това не до там претенциозно разиграване с прекомерно старателно подготвена облечка. Ако ви се струва вашето нещо, дайте му едно око, кликайки на листата вляво. Ако искате да си пробвате късмета с друго разиграване, пробвайте тази вдясно.